Знаете ли, че римляните са имали бог, който гледа едновременно в миналото и в бъдещето? Това е Янус, един от най-старите богове на Рим. И може би най-странният. Той няма гръцки еквивалент. Янус е изцяло римско божество. Затова винаги е изобразяван с две лица. Едното гледа назад, към миналото. Другото гледа напред, към бъдещето. За римляните той е богът на всяко начало и всеки преход, врати, прагове, нови начинания. Дори самото време се мисли чрез него. Затова първият месец на годината, януари, носи неговото име. Но Янус има още една важна роля. Преди всяко обращение към който и да е бог, римляните първо се молят на него, за да отключи вратите към божествения свят. В центъра на Рим се намира и неговото светилище. Когато Рим е във война, вратите му стоят отворени. Когато настъпи мир, те се затварят. Император Август дори се гордеел, че е успял да ги затвори 3 пъти. Нещо изключително рядко в историята на Рим. Ако искате да научите повече за боговете на Древен Рим, разгледайте нашата галерия.